Здравейте, всички, аз съм Боби и днес ще играя CSGO Arms Race. И да, реши да е нещо по несериозно тази вечер, защото просто не ми се играеш компетитив тази вечер, защото това е първи клип, нали? Какво се крие тука? Там, да. Това е бот със сигурно. О, не беше бот. Само да на покрива. Мапа е сейф хаус, ако чуете. И... откъде бе? Бота ме уби сериозно. И така, не знам защо няма хора в този сервер. Тоест, това е official сервер, така че би трябвало да има. Ух, че ма стресната. Защо ме бият ботовете? И защо в моят отбор има ботове само? Той иска да се прикрие, да отиде отзад и да ни измами, нали? Да знам. И те са двама човека, защото са от същия клан или отбор ли, който. И аз тук ще ги обух, нали? Защото съм някакъв MG. И така, ако искате някаква друга игра с нея, можете да кажете в коментарите. Майко мила. Може да кажете в коментарите, защото... да, защо да не? Така съм добре. О, не! Много хора, бе! Защо се върна толкова съм хора? Така. Да, сигурно 2 съм, така че не ме съдите. Моля ви. Моля ви. Така. Не мога да разбера как бота ме видя от такова разстояние. В смисъл, някъде зад камък ли беше, какво беше изобщо? Така. С фамуса съм бомба. Да, ако нямат 5 човека, ако не са 5 човека върху мене. И оставя го, носим кръв. Какво чудо само. Къде си? Къде си бе? То ботове да убием само, нали? Нищо няма хора. Аха. Така. Оп. Чихо, така да ме бият. Така, хедшот. Лек. Той прилича, че все едно имаше базука. Защо така се... Хозгам по камъка, моля? Вижте какво. Ето. Хозгам се едно съм по лед. Мале. Това оръжие може би най-ганто, което съм в момента. Ауто много ми ще се казва. И да. Никакъв шанс да го целя тук, тъй че просто ще бягам в зигзаг, може би. Някой не ми помогне, моля. Да, убийте му просто. Така, супер. Така, опа. Един шот. О мага бъде. One shot, иска да кажа. Добре, че им пречиш, аз нали... Така, сетих се, какво ще направя. Ще на покрива. И с ауто снайпера ще го... Да. Майко мил, че му стресната. И комар прилетя над монитора ми. Супер. Ако не пречи, ще е добре, аз... Да. Откъде? Майко мила. Джумскер. Ето та. Сега ще отстрани. Красиво.
Окей. Аха! Ето та. Без повече, Апъл. Олей! Окей. Защо винаги ми се спреча 10 човека пред мене? И това може би нека да дорежи. Моля! През водата? Тъде. Така. И добре, всъщност прави играе на Arms Race, защото... Майко мила! Защото и си тренирам ейма с всеки пистолети, с всеки оръжие. Да, знам, че може на Deathmatch, обаче това ми хареса повече. Така, здравей! Аз съм ти фен. О, тук. Така, хедшот. Кажете ми къде с тия пистолетчета отгоре на покрива. Ето. Моля! Пишат му, че съм ранг Silver 2. Не знам как го определят. Защото аз не мисля, че съм. Не. О, хедшот. И още хора, моля. Абе, добре, може сега съм наистина Silver 2. Опа. И аз съм на първо място. Какво чудо само. Не чудо всъщност, да, обикновено така става. Що си мислиш, че можеш да го найфне така лесно? Така. Ау. Късно вечерта е. Очите ми са като умрели, така че. Да. Хедшот. Хедшот. Добре. Опа! Gold knife, gold knife! Не! Защо?